На сцената не спирам, рапирам до припадък и прибирам да остана прав, докато всички падат. И мисля да остискам коментарите им, че не ставам и ще продължавам, докато накрая не повярват, че съм добър човек. Защо от мене те странят? Не искам много, просто всички да ме разберат, че музиката прави, защото лесно изразява чувствата ми, просто трябва да достигнат до върха и да остана там. И да видите, че сам съм се справил до сега, цяло стъпил на крака. И дори когато са се случвали и лошите неща, не съм си позволявал те да ми сломят духа. Аз съм продължавал смело, без дори екран да трепна. И с кръви под челото за време ще ви стресна, защото ще изляза пак на сцената, ще плесна. Ще треснат душите ви, ще креснат, слушате ви и всички ще не слушате за глас. Знаете, че куршумите са думите, а пистолета моя глас. И никога няма да дойде този час, в който аз да кажа карате капризите на хора като вас. За това се слушайте в римите сега. Чуйте колко ясно аз ще си изкажа мисълта. Дизастър е тук за вечни времена, а спомена за него винаги ще зазвучава в песента.